Айде, добре дошли в пореден ден от приключението наречено живот. Ето я ладичката. Стоварват ния на входа на София и отиваме към КАТ. Това е добре дошли в Хъсъл влог номер 58, ако не се лъжа. Първи ден с ладата. Ще имаме малко каране, ще имаме регистриране, ще имаме генерално някакво забавление. О, кеф голям. Сега видим дали въобще ще мога я подкарам, да не се орезилим тук с техниката, че е съветска техника и не се кара толкова лесно. Айде, дружба е зад мене. Газ, ето една секвойка. Живи и здрави след време. Майкам секвойка съм се насочил за семейен автомобил, ама ще видим. Да му дойде времето. Бате, бате, както вика Филип от Бричка. Бате, бате. Лудница. Гледай какво става. Уникат. Уникат. Уникат, велико. Вчера, между другото, супер на тъшак си направих устата, защото имаше един Land Rover с много готин дървен волан и викам, много ме кефи дървения волан. И баш барото на сервиза вика, един волан за тебе подарък. Та, имам и дървен волан подарък. Благодаря на Гараж 31 още веднъж. Време е да подкараме машината и аз знам вчера дали ви я показах отвътре, какво представлява. Това е положението. После ще ви направя като бричката, как е отпред, как е отзад, като седнеш, колко място има и какво има в багажника или какво няма в багажника. И така. Я видим фаровете само. Фаровете от тук би трябвало да се пускат. Штрак. Да, имаме фарове. Уникална лъскачка, както викат хората, лъскачка. Гледай, батко. Гледай, Иване, каква кола си взех. Гледай, Иване, Rolls-Royce, руски Rolls-Royce, Иване. Руска G класа. Ини пееше, Ини на рапа G класата, аз ще пея Фирето на рапа Лада Нивата. Поздрави, Ини! Скоро новия му албум да си купите, скоро новия албум на БНР, скоро новия албум на Тео и на есен новия албум на Fire и Vitesse. Много нови албуми ще има, така че тази година ще има за слушане. Със сигурност ще има и песен за Лада Нивата. Еми его, батко! Фан е Navigation, тръгваме към КАТ. Опа! Гледай какво става, имаме камера отзад. Като включим задно, ще се включи ли? Гледай, батко, нов сигнал. Нищо. Ще ти върнем сигнала с два тупаника. Бам-бам, първа. Бичиш първа направо се едно. Чакай, още не съм свикнал. Съедините да леко. Леко. Добре. Леко, но ръчно. Аз викам, що не тръгва, тя е наръчна. Е маняк, вчера ли взе книжка? Маняк. Маняк ти ли са? Нали, както се казва на бургаски. Чай да сложим цаките. Да сме по-авторитетни така. Леко така. Много добре се чувствам в Дубай. На първа ли сме само, искам да разбера, да? Добре. Айде газ. Майко, това верно като танк се чува. Ще трябва да ги сменям тия мът терени. Не са много за София. Нема много кал така, като гледам. Ще трябва да сложа някой ол терен, че подскачам като ученик по физическо възпитание тук.
Дубай си е друго, Дубай си е друго, с Лада Нива в Дубай си е друго. И колата ти кола, и Дубаят и Дубай. Така, мигач, оп, не, това са дългите, пардон, леле. Добре, в тази кола всичко е ако стани. Ако стани, ако не стани, не стани. Много са кефя направо, ми казвам, не мога. Чакай да не сменим лентата, че тук няма lane assistant. Тук е една грешка и присвети Петър, деца вика. Ама верно се чувствам в военна машина. Чай да включиме пета. Добре. Движим се в момента с 80 км съвсем спокойно по Цариградско. Въобще не се усеща некомфортно. Аз съм убеден, че ако се сменят и гумите с all терени, понеже сега този мъд терен е доста рошав, убеден съм, че ако смениме гумата, ще отихне и колата. Мисля, че от раздатката вие така. Не съм сигурен, трябва да се ходи на реглаж, със сигурност ми казаха на предния мост. Но мисля, че от раздатката вие най-вероятно ще трябва да се направи нещо. Важното е, че танка е неубиваем. Между другото, много е яко, наистина не ви лъжа. Чай сега да видим да се престроим. Така. Пуснали сме мигача и се престрояваме. Оп, тук сме леко в бус лентата. Пардон. Излизаме, напускаме. И се връщаме обратно надясно. Това е. Тук са отдясно преди имаше един набор на Лада Нивата. Сега не знам дали са го оставили да некъде за чубраците. Тук имаше един набор, но май са го махнали. Не, ето го е. Ето го е наборе. Не се видя. Това е положението. Чайте да направим била. Добре. Много е яко. Какво ви кажа? Много е яко. Чувства се наистина като G-класа. Ама като тази истинската пуха. Не като фалшивата G-класа. Ще да спреме този мигат, че ме дразни така като мига. А не искам да ме дразнат. Ето един сериозен претендент Toyota. Хайде да отиваме към КАТ. Дай Боже всичко да е наред там. Уж имаме документи, тук всичко е изрядно, прегледи. Но винаги като се ходи в КАТ имаме едно, така тук, не знам дали вие го имате. Трябва ли да се минава през полиция? Винаги имам чувство, че нещо ще стане. Параноята е на лице от тинейджърските години. Без да сме нещо нелегални, просто така. Манекена. Леко, че няма спирачки. Как слизаш така? Винаги имаш някакво усещане, че... Ето, момчето пред мене ме позна. Винаги имаш някакво усещане, че... Айде газ. Чай ще снимаме за влога. Това е данката от фитнес едно, чакай. Добре ли е новата машина? Много добре. На работа ли? Отивам към КАТ. Аз съм натам, ще се видиме. Ай! Чай, че съм на трета. На четвърта. Много готино. Него и данката. Ако някой иска да се запознае с Дани, да му продаде хубави добавки,
да стане здрав. Фитнес 1 БГ в Сердика център. В Подуене, да отива веднага. Еми айде КАТ София за не знам кой 18 път в живота ми. До сега почти всяка една техника минавам КАТ. Да не кажа с всяка една. Време и сладичката. Докато чакаме опашката в КАТ, пола традиция, както и влогчето с X5-ичката, отиваме тук от среща, ако все още работи, до кафенцето. Взел съм си лаптопа да прехвърля кадрите от вчера и евентуално, ако има време, да опитам да обработя вчерашния влог, Hustle влог 57. Буквално 2 дни един след друг снимам влог, това не знам от кога не се е случвало. Но да, ще опитам да го обработя, евентуално, ако успея да го кача още днеска. Днеска сме 23, евентуално ще се пробвам още днеска да го кача, ако не е утре, за да може да гледате и да се преживявате емоцията с мен. КАТ е приключен, количката е регистрирана, по-скоро превалутирана, щях да кажа. По-скоро сменихме талона, иначе си е с същото номерче. Штрак е тия. Само искам да ви покажа боята, какво ще ти направя е мама мия. Мама мия. Не съм нормален. И така, колата е с сменени талони, вече си е официално моя. Една тренировка в титаниума и може би ще се разходим до някой баир тук до София, за да я изпробваме и да ви снимам 2-3 клипчета и най-вероятно с това ще приключи този влог, но до след малко сега влизам да тренирам и нямам намерение да снимам тренировка, защото искам просто за 40 минути да махна всичко от главата си направо. До сега обработвах влога, готов е, експортнат е, ще бъде качен днеска на 23, така че този когато стане. Затваря тази врата. Добре, равносметката до тук е час и половина пътуване. Решихме да дойдем при едни приятели в едно село до София и по принцип пътя съм го минавал с друга кола за 40 минути и си викам, сега ще дойдем тук, ще видим някоя пътечка, обаче не се сещам, че съм с Лада Нива, която се движи с 50-60 по пътя към Самоков и по пътищата с завоите с 20-30 км в час. Изгърбихме се, Никол отида да купи някакви неща от магазина. Боги според мен е разцепен, батко. Боги, как си, тате? Боги според мен е разцепен. Не знам защо смърди супер много. В смисъл, тя по принцип си мириш тази кола на бензин, ама мириш според мен една идея повече отколкото трябва. Трябва да се провери това нещо. И раздатката шуми страшно много, човек. Направо с някъде като се изпъне с 80-90, направо нетърпимо шуми. Ще трябва да се правят някакви модификации. Но иначе бомбаш. Окей, оставих го Боги и Никол и първо каране извън пътя. Иха! Оп! Оп! Добре. Тук тази кола се показва какво е, що е. Брутално! Брутално! Мега! Маняка ще кажеш, че не е влизал в кал.
пусна ни дисковата херня. Ломбалните прешлени. Ломбалните прешлени. Мамо! Лудница. Лудница. Оп. Газ, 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 газ. Оп. Положението е много яко. Лудница. Някой ако гледа и каже, на това ли му викаш офроуд, като имате предвид, че съм дете на големия град, на блока, на панеления блок, за мен е това си офроуд. Чакай тук сега да видим как ще минем през това дърво. Моля, изгаснеш така, е маняк. Тъй, как ще се минава тук? Как да се мине? Газ направо и първа и как ме изправя съм много. Оставил съм си прозореца отворен. Смърдина по загряло. Тук нека гората ще гледам да я обърна, защото искам да се прибереме с нея до София в крайна сметка и да не взема да направя някоя беля. Не че нещо ще и стане, ама все пак и е първо каране. Чистачките са много симпатични. В гората гъста се намирам тънки, сухи съчки, да събирам малко назад. Обаче определено тук тази кола и става забавно, става интересно. Ще я дигна джамците малко, че ме перат клонките. Оп. Определено тази кола е направена за е тук. Със сигурност не е за пътя, дето го карах долу към София. Да се не обърнеме нещо, само че... Добре. Айде първа газ. Паланка. Че аз снимам едно евентуално отвънка, ако може.
Направо вътре имам чувство, че съм я потрошил колата. Ама отвънка не знам, сега ще видим какво се вижда. Уникално. Еми ай го, батко. Първо леко каране с нивичката на офроуд. Каквото тако. Дано не сме изкорубили нещо отдолу. Тъй. Еми, смятам това да е края на влога. Крайна сметка имаме, смятам, достатъчно видео материал за първо впечатление от количката. Дано не съм изпотрошил с моите глупости отдолу, но покарахме на леко черно пътче, все малко в гора и за съжаление часа е близо до стъмване, до мръкване. Оставих Никол и Боги долу и се връщам при тях и най-вероятно ще се видим тук с нашите приятели и тръгваме към София, тъй като низове път и най-вероятно ще мина през магистралата на връщане, защото през Гуцал, Самоков направо ми се разказа играта. Ни се играта. Но да. Палци нагоре, коментари отдолу, какво очаквате да виждате напред във влога, споделяйте с приятели и така. Ако имате някаква мечта, преследвайте, кефете се. Това, което ви казах в миналия влог, важи с пълна сила и в днешния. В крайна сметка, това е първата стъпка от една моя мечта, а именно някой ден тази картина, която е зад мене, някой ден това да ми е картината всяка сутрин, като се събуждам. Но, в крайна сметка, каквото Бог е отредил. Палим надолу. Оп! Много яко. Много яко се движи тази кола направо. Не описваме кефа отвътре често. Опа! Уникално, бат. Маняка направо получава душевен оргазъм. Здрави, силни, смели и млади!